готов ли отбора за началото на новия поход към Шампионската лига? Как премина подготовката? Подготовката мина нормално. Аз мисля, че отбора е готов. Ние имаме значителен опит, но въпреки всичко, Жалгирис е един изключително сериозен отбор. Имат много добър треньор, който е направил така за няколко години и изградил един компактен отбор, който играе равномерно в двете фази. Но ние отиваме и искаме да продължиме следващия кръг. Има ли кадрови проблеми в отбора и някой, който няма да пътува с вас? И всичко е нормално при нас за момента. А очакват ли се нови входящи трансфери в отбора? Нов защитник ли искате ли да бъде привлечен? Значи ние се готвяме сега за Жалгирис, не мислиме за нищо друго. Готвяме се и за първенството. Ние сме отбор, който когато вече има крайно решение, тогава го обявяваме. Играх срещу много класни съперници. В този смисъл така не срещнах ти отбор, който евентуално ще би заложил на схема на игра, на начин на игрово поведение, както Жалгирис. Това притеснява ли ви? А вие как мислите, че играят Жалгирис? Предполагам, че предвид факта, че вие сте фаворит в този двобой, ще играят по-прибрано. Значи искам да ви кажа, че Жалгирис е един изключително добър отбор. Аз ги гледах и с Астана. Знаете там как се развиха двата мача. Това е отбор, който изобщо не е за подценяване и ако ние не излеземе крайно мотивиране, ще страдаме.